Действия при земетресения. При земетресение трябва да намерим безопасно място. Тези места могат да бъдат до легло, до маса, до някаква стабилна мебел и добре захваната. Трябва да застанем на колене и да си предпазим главата с ръце. Заставаме на колене, за да сме максимално стабилни. Когато сме клекнали, има шанс да паднем по този начин. Затова заставаме на колене по този начин и се предпазваме, като се опитваме да си защитим главата. Това е важно, когато не може да излезем от сградата в рамките на 10 секунди. Трябва да запазим самообладание и да намерим безопасно място. Не заставаме под падащи предмети, рафтове, секции, които имат много джунджурии. Не трябва да заставаме под предмети, които могат да ни паднат на главата и това да ни попречи да се евакуираме.